Когато някой се почувства засегнат или в него започне да се надига гняв, агресия, предвид това, което ти каза, Да. как всъщност оказва влияние върху другата страна? Тук ще се върна пак на това, което казах в началото, че ако ние имаме достатъчно спокойствие, емпатия за себе си, в момента, в който някой реагира с гняв или с агресия, ние вместо да го приемем лично и да реагираме по някакъв начин, как може да ми говориш така, или те е срам да подигаш тази тема отново, или каквото и да било друго, ние имаме достатъчно емпатия за себе си, за да подходим с емпатия към другия. Тоест, това означава да формулираме въпрос, който включва предполагаемата емоция, която другата страна преживява с предполагаемата потребност. Така че ако някой е агресивен, аз мога да го попитам, ядосвам си, защото би искал и да предположа какво той би искал. Съответно, по този начин, вместо да поемам лично това, което той насочва към мен, аз всъщност да се опитам да му дам емпатия, да разбера откъде идва всъщност този негов гняв и да се опитам да откликна евентуално на това, което той би искал, като т.е. намирайки неговата потребност. Следователно, недействителната комуникация е лесен инструмент, който може да избегне конфликтите и да помогне за по-доброто разбирателство между индивидите. Не съвсем. Всъщност, според мен не може да избегнем конфликтите или не може да избегнем негативните емоции. По-скоро недействителната комуникация ни учи как да се справяме с нашите собствени емоции и с емоциите на другите. Да се справяме означава да успяваме да намираме техните истински причини. Защото голяма част от конфликтите са много често породени от някакво неразбиране между две страни, което включва и неразбиране на потребностите, които карат тези две страни да действат по определен начин. И конфликта на нивото на действията, които те предприемат. Счита се, че в недействителна комуникация, че няма конфликт на нивото на потребностите на хората. Ние по-скоро имаме конфликт на нивото на действията, които предприемаме и които ни пречат да видим, че всъщност действието на всеки човек идва като истинско негово желание да удовлетвори своите потребности. Добре, а има ли хора, които не са подвластни на този метод на убеждаване на недействителна комуникация? Всъщност тук искам да кажа нещо. Това не е комуникация, която помага за убеждаването. По някой път хората идват с идеята, че идвайки на един курс или запознавайки с недействителна комуникация, те ще станат по-добри да убеждават някой и да карат децата си да правят това, което те искат. Това е метод, който тръгва от идеята, че най-важното в човешките отношения е свързването. И то свързването не е просто на интелектуалното разбиране за другия, а на нивото на емоциите и на потребности на другата страна. Така че намерението за свързване е водещото. Искам наистина да разбера какво за теб е важно и ценно и да откликна, доколкото мога на това, така че всъщност аз да имам принос към твоя живот, а ти съответно да имаш повече радост или която да е била положителната емоция, която удовлетворяване към всяка потребност се счита, че води до положителна емоция. И съответно ние всеки момент знаем дали сме с удовлетворени потребности или не, според това как се чувстваме. Ако аз се чувствам щастлива, спокойна, удовлетворена, която и да е емоция от положителния спектър, това означава, че моите потребности са удовлетворени. И обратно, ако преживявам негативни емоции, независимо дали разочарован, тъжен, недоволен, това означава, че моите потребности не са удовлетворени. И посоката е наистина себепознание. Добре, ако се чувствам по този начин, как мога да се подкрепя, какво ако направя, свързано с моите потребности, как бих преживяла положителни емоции. Понякога този вид комуникация не на всички хора се харесва. Не всички хора обичат да ги питаш, да подходиш с емпатия, опитвайки се всъщност да вербализираш техните предполагаеми емоции и потребности. В този случай всъщност казвам, че този вид вербализиране на нещата не винаги трябва да бъде свързан с... Тоест, вербализирането е само един начин, по който да се свързваме с емпатия с другия. По-важно от това какво казваме е по какъв начин ние присъстваме за другия. И аз мога да усетя каква е нечия потребност и без да го питам. И обикновено хора, които нямат желание, без да някакви причини да изговарят толкова много, да обсъждат толкова много през думите, емоции и потребности, те се дразнят на такъв вид въпроси, които касаят все пак вътрешния ни свят. Но дори в такива ситуации, когато другия не иска да говори, ако ние имаме намерението за свързване и желанието да разберем откъде идват неговите действия,
това е по-важно, колкото дали той ще ги отговори или не. Или той е податлив на тази комуникация или не. Ясно, разбирам. Ти каза, чувстваш какви са нагласите на отсрещане. Това е нещо, което си изградила или нещо, което го имаш като едно шесто чувство, като един инстинкт? Всъщност, аз лично мисля, че съм го изградила. И то благодарение на тази гнесена комуникация съм се научила да съм по-будна за емоциите, които аз преживявам, за емоциите на другите. Считам, че съм била от хората, които по един или друг начин не се обръщат толкова много внимание на това, на чувствата в живота изобщо. И това е личният принос на естествена комуникация в моя живот. И това до голяма степен ме е обогатило и като личност, и като професионалист също. Но когато учим хората как да се свързват с емпатия с другите, казваме, че е много важно да внимаваме за това какво се случва с другия, но не толкова да го мислим пред главата си. Я сега да си помисля как ли той се чувства, по-скоро да усетя общото предразположение на другия в коя посока. Много често както чувства един човек идва не от това какво той казва, а от някакви сигнали на тялото или просто от връзката, която осъществяват двама човека, което не е само в думите. Или предполагам, че това всички го знаят, че в общуването само 7% от информацията минава през думите. Хората много повече чуват през общото ни присъствие, начина, по който ние изговаряме нещата и доколко вярваме в това, което говорим. Така че много по-голяма част от емпатията, предполагането на емоциите е в това да мога да присъствам за другия. Свободен от моите мисли, колкото се може по-спокоен, наредила моя вътрешен пъзел от емоции и потребности. И това се учи, развива се с времето. Ако може да обобщим и да кажем с 5 епитета да определим уменията, които ненасильствената комуникация развива в един човек. Кои са те? 5 умения. Първото умение със сигурност е да разпознаваме собствените си емоции. Второто е да свързваме емоциите с потребностите, а не с действията на други хора или с външни събития. Третото умение е да изслушваме от срещната страна, без да поемем нещата лично. Четвъртото е да предполагаме емоциите и потребностите от срещната страна или всъщност да се свързваме с емпатия с другия. И петото умение е да търсим възможности, които удовлетворяват потребности на двете страни. Интересно. А възможно ли са някакви странични ефекти на очакване развитие? На очакване развитие. Всъщност това не е страничен ефект, а по-скоро е момента, в който две страни успеят да се изслушат и да разберат своите потребности. Обикновено се намират решения, които не биха се родили без това изслушване. Понякога хора се разочароват, когато чуят, че това не е комуникация, която води до решение. Тъй като това не е метод, който води до някакви решения или до постигане на конкретни резултати, това пак е метод, повтарям, който намерението за свързване е водещо. Но когато това свързване се случи, решенията се раждат вследствие на това свързване на момента. Не е толкова предзададено. Примерно, ако има едни бизнес преговори и двете страни са с готови стратегии как да преговарят, много трудно може да се случи, да се появи решение, което се ражда на момента. Тъй като те са убедени, примерно, че това, което имат като готова стратегия, е най-добрата. И тогава става обсъждане на стратегии. Докато, ако те подходят си, ако те знаят какво е ценно и важно за тях, какви са техните изисквания, примерно, техните идеи как да стане, друга страна също е наясно с това нещо и те се срещнат да ги обсъдят, но и са отворени за възможността нещо по-добро да се роди, то тогава би се родило нещо, което би било страничен ефект на така много желано. Мисля, че това също е и идеята за синергията до голяма степен свързва с това нещо. Всъщност да може да позволиш да се роди нещо, което преди това не се е родило, но то се ражда вследствие на тази среща, на живата връзка, на отворената дискусия, а не на предзададените идеи, как би било най-добре за едната страна. Ясно, разбира. Ти премина към бизнес аспект. Аз мисля да направя този проект, но той се получи естествено, тъй в началото нещата, които говорихме, бяха ориентирани по-скоро за взаимоотношения в личния живот и за хората. Къде според теб може да се прилагат методите на ненасилствената комуникация в бизнеса и в управлението на хора?
Аз мисля, че навсякъде могат да се използват. Честно казвам, не знам защо, но сякаш в годините се счита, че ефективната комуникация би трябвало да изключва емоциите. Но по този начин е риска хората малко да се роботизират. Нали? Ако ние само мислим, ако ние само взимаме решения, имаме стратегии и цели и планове, и това изключва начинът, по който ние се чувстваме, има риск малко да се роботизира не само комуникация, но въобще и работата на хората. Затова, ако в бизнеса се върнат емоциите, считам, че това е по-пълноценно за всички, нали? Както за служители, така и за управляващи. Въпросът е обаче да се поставят нещата малко повече на плоскостта, в която да се включват емоциите, но комуникацията да изнесе на нивото на потребностите. Какви са потребностите на персонала, какви са потребностите на управляващите, какви са потребностите на бизнеса като цяло или на фирмата като цяло. И по този начин всъщност решенията, които ще се взимат, ще са по-съзвучни с потребностите, отколкото с някакви измислени идеи как е най-добре това да стане. Друго нещо, което е важно за бизнеса е, че, и това е особено всъщност на приложението на естествена комуникация на бизнеса, че в реалния живот идеята е хората да се свързани на нивото на нашата човешка същност. В бизнеса обаче, освен свързване на нивото на нашата човешка същност, много често имаме и роли. Кой в каква роля, всъщност кой какви отговорности има. И особеността е такава, ние се стремим да се свързваме като човешки същности, но зачитайки ограниченията, които ролите поставят. И това е разликата, всъщност, дали един шеф ще бъде просто изискващ шеф, който той е в правото си, той е в ролята си да изисква, но въпросът е дали ще го прави, зачитайки потребностите своите собствени, на бизнеса и на персонала си, или просто ще го изисква.